Вземе да и дай. Айде, тане. Мани, перо и почна себе. Ой, сега тук. Слушаш ли? Кажи колко е саато. И пол. И пол. Сигурно ли? Сигурно. Има ли полифон? Ой, бе, не бегай сега. Ой, тук. Ела. Ела тук, бе. Ела. Как се викаш? Хай, бе. Ела тук. Не кажу. Не кажи как. Не кажу. Как си? Старо ли женско си бил? Женско си бил. Гледате ти им кондурите? Мамни на камерата. Насми се, начкуво се насми. Айде. Насми се. Как се викаш, кажи? Тане. Отдек си. Дане. Лажеш. Лажам. Лажеш. Хай, не. Не си отдавя. Пити, Кой да питам? Шо правил вай тук, Киро? Брой. Тия. Шо броя? И коночите. Шо? Ай, пиши. Ела сега тук. Ела. Ела. Повече уж дим. За последен. Уж един дим, айде. Айде, не. Ама яко го повече. Шпеки. Ой, там пиши. Там забавате. Забава овой. Иде, Имаш и женска. Пита. Ой, там ги пише там. Перида, Име. Лажеш. Ай, Да, машина, това не правя аз. Шпеки, оди. Рече му на Кирчо, шо ке му кажеш на Кирчо? Саша. Те има ли машина? Шпеки, бе, пиши. Забава, пиш там, не питам. Шо да пишу? Ай ти напиши си го името, дай му ли си пенкала, ой тук. Ке се научи ците после, не ли? Ела бе, не бегай сега. Сега,